Памела, ти му го хвърли в небето. Ама нищо не правиш. Аз му го давам в устата, дай. Така ли? Хвърлям му го в устата, направо го взима. Памела, не така. И как? Нито в устата. Типа... А, не виждам за това. Айде, давай. Ма по-отдалече, трябва да има някакво разстояние. Няма още един път. Има още едно последно. Да. Браво на момчето. Няма повече. Правильно.